Това е едно ревю на телефончето VK World F1, златисто на цвят. Ето, вижда се отзад VK World-чето. Това са говорителите, камерата 5 мегапикселова с LED светкавичка, 4,5 инчов дисплей с предна камера със светкавица, говорителите, 3 капацитивни бутона Back, Home и опции. В златист цвят. Отстрани имаме бутона за включване и изключване, бутоните за звука, отгоре 3,5 мм жак за слушалките и USB-то за зареждане и за данни. Отдолу ни е само, не знам дали се вижда добре, микрофончето. Батерийката не е много мощна, 1800, доколкото си спомням. Сега ще направим едно съвсем кратичко ревю. Телефончето има Sample дизайн с Android 5.1. Работят всички функции сравнително бърз. Виждате стандартния Desync за 5.1 Android. Работи сравнително бързо и приятно. Ето го. YouTube не ми е много добра Wi-Fi връзката. Така че сега ще отворим някакъв клип. Да видим ще тръгне ли нещо. Клипчета, самият телефонче е сравнително бързичко. После ще се опитам да пуснем някои от игрите, за да видите. Не, явно Wi-Fi ми не е добър. Така че ето клипчето върви. Само ще усилим малко звука, тъй като не знам дали се чува добре, но сравнително добър звук, плътен и силен. Достатъчно е това. Работят всички стандартни приложения за Viber, Skype. Да видим сега свалчето, да видим ще успее ли да зареди. Да го пуснем за мъничко. По принцип работи без да засича. Забравих да кажа, че чипсета е MTK 6580, 4 ядрен с 1 ГБ RAM. CPU-то е Mali 450. Ето виждате, сравнително добре зарежда. Само ще намалим малко звука. Само да изчакаме да зареди. Това е Asphalt 8. Работи сравнително бързо. Само да изчакаме да зареди. Само да видим как беше включването, че тая игра не ми е любима. Stage Reset 2 секунди. Така, да видим рейсчето. Сега ще видите, че играта работи сравнително бързо и не насича по време на игра. Ето, игричката работи сравнително
бързичко. Не насича. Все пак графичният процесор се справя доста добре. Не знам дали се вижда добре, но играта си работи. Сега при мен има един проблем, но който предполагам, че е само проблем за моята бройка. При включване на камерата се включва само предната и не показва, че има задна камера. На всичкото отгоре показва обратно всичките неща, но мисля, че това касае само дефект на моята лична бройка, така че надали е общ дефект. Тоест камерите към момента не мога да ги демонстрирам, тъй като не работят на този апарат. Благодаря ви за гледането и чао!